Според вас, кой ще победи между 100 бели мечки и един лемур? Лесно! 100 бели мечки ще го разкъсат на парчета! Залагам на тях дневните си тиктокени! И току-що загуби! Лемура живее само и единствено на Мадагаскар. И ако му докараме 100 бели мечки, всичките ще изпопукат от жега още преди да са се добрали до него. Добре, а според вас, кой би победил между 100 слона и едно лафуфу? Това е лесно! Слоновете направо ще го премажат! Ами, ако лафуфуто е оригиналното Secret Лафуфу Цар Плъх Едишън с сиренце на въдица, Тогава лафуфуто ще победи, защото всички знаем, че слоновете ги е страх от мишки. А кой ще победи между едно лафуфу и 100 агент Смита? лафуфуто The Chosen One ли е? Не, напълно обикновенно си е! Отговорът е ясен, но кой ще победи между 100 агент Смита и едно дърво? Няма да ни надхитриш. Ще победи дървото, защото агент Смитите са киберкод програми. А всички знаем, че дърветата не ползват интернет.